Чухте ли всички думите на Сандърс? Сандърс не признава съветът на регентите. Той потвърди, че доброволно се е отцепил и се е провъзгласил за властелин на галактиката. В такъв случай Сандърс вече не е с нас. Трябва да го изключим от съветът на регентите. Чули това, Сандърс? Изключете ме от съвета на регентите. Аз съм господарят на галактиката. Вие не сте фактор, с който да се съобразявам. Всички чухте думите на Сандърс. Сега съветът на регентите трябва да вземе решение. Да изключим Сандърс като член на нашия съвет. Гласувайте кой е за. Аз съм за. Аз също съм за. Аз съм за. Аз също съм съгласен. Аз също. Да, имате и от мен. Чули, Сандърс? Съветът на регентите е единодушен, че ти вече не фигурираш в нашия списък. Отцепвай се както искаш и си мисли каквото си искаш, но вече ти не си фактор. Ние ще взимаме решения без теб. Чули, Румзис? Сандърс иска да унищожи земята. Сега е в ръцете ти. Виж му сметката. Уморих се вече и бая загрях. На тази планета температурата е 34 градуса. Също и на Земята има такава температура. Но понеже аз се разгорещих в тази кунг-фу схватка, Сандърс, сега
Ще видиш моят кунг-фу стил, когато аз скоча и те пребия! Значи така, разгорещи се, Румзис. Значи, все пак, това, че падах на земята, все пак те измори. И ти прегря. Да, 34 градуса. Наистина, температурата е висока. Но не само температурата, но моите кунг-фу удари също те позагряха, човече. Виж какво. Кунг-фу стилът на Румзис винаги ще е по-добър от твоят стил, макар да си се обявил за господар на галактиката. Все пак, кунг-футо на Румзис е по-добро от кунг-футо на Сандърс. Сега, когато се съблече, вече може да ти е по-леко. Ако досега дрехите са ти пречили, то Румзис, покажи истинското си кунг-фу. Искам да го видя. Точно това ти показвам, Сандърс. Истинското кунг-фу на Румзис. Доктор Саливан, знаеш ли какво? Ти се опитваш да избягаш, но няма да успееш, защото совалките са заключени. Няма да излезеш от тук.
Не знам кой си и какво искаш от мен, но аз ще успея да избягам на земята. Ще успееш ли? Само че трябва да минеш през мен, защото аз ще ти попреча, докторе. Не искам да си губя времето с тебе, зелено чудовище. Не забравяй, че аз съм много бърз и ще ти избягам. Не искам да си губя времето с тебе, зелено чудовище. Хей, доктор Саливан, знам, че не знаеш кой съм, но по наметалото може да разбереш, че съм магьосник. Да, Сандърс е господарят, но аз съм неговият магьосник. Сандърс няма да дойде с вас. Няма значение кой си. Аз съм тук, заедно с Румзис, за да върнем Сандърс
на земята при съветът на регентите